Така, здравейте хора! Вие сте с Виктор Скетч, аз съм Мерт и помните ли ето това видео тук? Точно така. Направи голяма грешка. Значи, ще ви разкажа какво се случи. Значи, имах да говоря за канала ми Summer School Team Плевен. Тук ще видите снимка на канала ми. Summer School Team Плевен. Имах да обработвам, беше мой ред да обработвам един клип, нали? Аз го обработвам с OpenJDG. Тук ще видите снимка на клипа, който обработих. Те обработвам, всичко окей, върви всичко наред. И по едно време програмата започна да ми забива, след което опитах ли ChatGPT какво става такова и програмата ми забива, и той ми каза, програмата може да бъгва при по-дълги проекти. И аз се зачудих какво да направя. И взех едно решение, което е да сменя програмата за обработване на видеа. И сега ще ви кажа с коя програма обработвам видеята си. Програмата, с която аз обработвам видеята си, това е Shotcut. Тук ще видите снимка. Shotcut ми е доста по-удобна и има доста повече функции, по-професионално я усещам. И обработвам с нея вече видеята си, а не с старията OpenShot. И затова сега ще ви препоръчам две програми, с които вие можете да обработвате видеята си напълно безплатно и пак без регистрации и такива проблеми. Първата програма е Videopad. В смисъл няма да говоря някакви работи, нали, без да съм я използвал, просто да съм я чул някъде. Не. Използвал съм я. Обработвал съм на нея само един клип, тъй като се опитах да обработвам и тя леко ми бъгваше така, но тогава клипа реално се оказа около 50 минути, така че и тя може би ви бъгвала, ако правите по един час клипове, но пък ако правите по 10-20 минутни клипове, обработвайте с Videopad, както и е доста лекичка, за по-слаби машини е идеална, дори моята не е толкова силна. И Videopad ми върши идеална работа. Втората програма, за която исках да говоря, е Shotcut, тази, която аз работя. Тя в началото може да ви се види малко така, как трябва да го кажа, сложна. Тоест може да ви се види малко трудна, малко объркваща, искам да кажа, нали? Да, и при мен беше така в началото. Търсех туториали в YouTube и такива работи и вече мога да я използвам без никакъв проблем и си обработвам видеята с нея, снимам си с телефона, обработвам си видеята на компютъра с Shotcut. Дори Videopad мога ви кажа едно предимство и то е има я за телефон. Не съм я използвал за телефон, но я бях намерил, просто реших да напиша Videopad за телефон и просто видях Videopad, защото тук ще ви снимка на Videopad. Videopad я има за телефон, така че ако нямате компютър или лаптоп и такива работи, можете да си я изтеглите на телефона. Не съм я използвал там, не знам как се използва на телефон и такива работи, но може би ще ви свърши работа. Ако имате компютър или лаптоп, да гледате там, можете да се инсталирате там, безплатна, без регистрации и така. Само искам да си включа другия телефон, за да ви покажа как си снимам видеята. Е така просто. Ви покажа. Ето така, хора, може би веднага се видя разлика в качеството. Ето тук. В смисъл, в принцип дърпам шторите, но в момента е вечер и няма да се вижда нищо. Затова съм си светнал оригиналната лампа. Тук си сядам или пък ще стоя прав, зависи от видеото. Но този път реших да седна. Сложил съм този стол и съм си сложил обектива. На него е този статив тук. Това стативче тук съм сложил. И записвам ето от тук. Може би се чудите защо, нали, не снимаш от този телефон тук, с който записвам в момента. Ами защото имам проблем и то е
че USB-то не ми свързва, не мога да си взема видеята от телефона на компютъра с USB-то и затова ето тук. И затова снимам с този телефон, ето тук, с розов обектив. Но сега се връщам обратно тук. Така, вече съм тук от този телефон и искам да ви съобща нещо и то е след няколко дни започваме влог. Започвам влогът ми от морето след няколко дни. Затова можете да го гледате, когато излезне. Мисля, че ще е към средата на месеца и нещо подобно. Но отново ще има влог в Турция. Това беше в мен за днес. Чао! И ако това видео ви е харесало, дайте един лайк, абонирайте се за канала и чао! Хора, между другото, кефи ли ви студиото ми, смисъл? Ето, тук. Мен доста си ме кефи. Мен доста ме кефи това студио, смисъл. Тук си записвам, там отстрани си обработвам. Мен доста си ме кефи. Но тук приключваме и да, чао!